Здравейте на всички! Първо искам да ви благодаря за огромното насърчение за моята питка. Между другото, това ми беше първи път, който я правих и все още съм тук пред мен рецептата, понеже не я знам наизуст. Значи, необходимите продукти за питката са 2 яйчица, 750 мл прясно мляко, топло задължително, 1 кг брашно, 25 г мая суха, купчета, 1 чайна лъжичка захар, 1 супена лъжичка сол и брашно разтопено 150 мг. Значи, първо изсипваме млякото, за да може да се затопли на котлона. Чакай! Но да не е горещо в никакъв случай. Изсипваме го и го слагаме на котлона да се затопли. Като вътре в него ще сложим след малко разтопеното маята да се разтопи. Хубаво да се разтвори. Може да спреш. Във вече затопленото млекце, което е съвсем леко затоплено, просто колкото да може да стои пръста вътре, слагаме маята, заедно с 1 лъжичка захар, чайна лъжичка и разбъркваме хубаво, докато се разтопи маята. Разтворената мая с 1 лъжичка захар и топлото мляко изсипваме в дълбока крупа. Така. И добавяме 1 супена лъжица сол. Така. Една супена лъжичка сол. Добавяме 1 яйце и 1 белтък от другото яйце. Така. Жълтъка си го оставяме за след това за най-отгоре да намажем. Ето тук ще го оставим жълтъчето. И готово. Към добре разбърканата смес прибавяме 1 чайна чашка брашно. Разбъркваме отново и оставяме за 10 на 15 минути да втаса. Значи изминаха 15 минути вече и сега слагаме пак от останалата част от брашното, като си оставяме съвсем малко после за размесването, за да може да се лепне по ръцете. Слагаме ето така, повече брашенце и добавям от маслото почти цялото количество, като си оставям пак, защото ще ми трябва след това за пълнеж вътре за плънката. Слагам примерно 2 или 3 лъжички такива. Ето така. Разбъркваме хубаво и пак го оставяме за 10 на 15 минутки. Значи, готовото тесто се разделя на 3 топки, като правя 2 по-манички, а средната, която ще бъде напълнена и наплетена, ще бъде в по-големичка, в която ще се сложи сиренето с 1 или 2 яйца, в зависимост от сместа, колко сирене искаш да сложиш. Сега ще ги направим на топки и ги разстиламе и след малко ще покажа как точно се реже тази заплетката, която е.